Здравейте, приятели! Днес е деветата и последна среща в кампанията Вкъщи самичета, която проведохме съвместно с най-големия сайт за четене и книги Аз чета. Кампанията за представяне на автори, която стартира с началото на извънредното положение, изпълни целта си да направи стоенето вкъщи много по-леко и приятно, като осигури платформа за авторите, които искат да представят своите книги и бъдещи творчески проекти в онлайн разговор. В предишните 8 седмици наши гости бяха детският писател и илюстратор Нуша Роянова, детската писателка Радостина Николова, експертът по етикет Невена Басарова, поетесата Мария Донева, писателят Димитър Кълбуров, авторът и сценарист Александър Чубанов, писателят Александър Шпатов и Радостина Генчева. Днес за четени книги ще си говорим с Радостина Ангелова. Писателката е родена в София. Автор е на стихосбирките «Половината съм аз» и «Сърце на път». Печели вторият европейски конкурс за поетична книга на английски език с ръкописа The Colors of the Old Lady. Влиза в класациите на 100 най-креативни хайко автори в Европа за 2010 и 2011 година. Член е на Международната хайко фондация. Радостина Ангелова жонглира с различните си роли точно толкова добре, колкото и с думите. Тя е определена като най-лиричният автор на романи. Тя е преподавател, доктор на техническите науки, автор и съавтор на над 170 научни публикации и учебници. Нейните текстове са публикувани в стихосбирки в Белгия и списания в Великобритания и Щатите. Има издадени 7 романа, сред които Виенски апартамент, Афиши в огледалото, Бал в молен руш. Утре излезе в края на 2019 година и е първата й книга в съавторство с нейния син Александър Станк. Сега наживо всеки от вас, приятели, може да се включи с въпроси към Радостина, като ги напише като коментар по време на нашия разговор. Здравей, Радостина! Здравей, Силвия! Много ми е приятно да се видим и чуем. И още веднъж искам да благодаря за поканата и от страна на Аз чета и на Регионална библиотека Враца за възможността да закриеме този маратон в последните месеци Вкъщи самичета. Дойде и краят на извънредното положение. Имаше ли повече време за книги, докато си беше вкъщи? Много се надявах. В началото на извънредното положение имах така амбицията да посмаля някой друга купчина от купени книги. Но, уви, извънредното положение се оказа наистина извънредно, защото, бидейки преподавател в Технически университет София, много бързо минахме към онлайн обучение, а това изискваше наистина страшно много усилия. Така че амбициите бяха едни, но реалността се случи другояче. Уви. Да, обикновено така се случва. Какво четеш сега? В момента чета един сборник с разкази на Дончо Цончев. Той е един от любимите ми разказвачи. И понеже са разкази, успявам да се вместя точно във времето преди лягане, преди да ми се доспи. Просто е така за отмора и разтуха. Но понеже говорим за извънредното положение, точно в първите дни прочетох една книга «Пътят» на Маккартни, Кормак Маккартни, мисля, че беше името. Не съм никога сигурна в имена. Но трябва да ви кажа, че тази книга ме разби, защото разказва точно за гибелта на земята, на човешкото население, какво се е случило и един баща как се опитва да опази сина си сред нищото, буквално нищо и като сгради, и като храна, и като хора, камо ли като хуманност. И така беше едно много лошо съвпадение в интерес на истината, на онова отвън и онова в литературата. Но горещо препоръчвам книгата на всеки.
Кои автори те изградиха като писател? Вероятно всички, които съм прочела. В определени периоди от живота си сигурно съм имала различни примери за подражание. Вероятно имам и днес по-любими автори от други, но аз смятам, че човек преди да започне да пише, трябва да почете доста. Така че, вероятно, от първата детска приказка една има за лястовичката в едно гарненце от Ангел Караличев, която и до ден днешен не мога да чета спокойно. До последната книга, която чета, всички те ми влияят по някакъв начин. Нормално. Мога да кажа, че са само класици, но не е така. Всякакви книги могат да бъдат полезни за усъвършенстване. Било на езика, било на стил, било дори аз не искам да правя така, както този автор. Да. Разкажи ни как се появи идеята да напишеш книга и то заедно с сина ти. Идеята се появи съвсем спонтанно, но трябваше две необходими условия за нещото. Първо, провокация външна, от която да се генерира идеята. И второто условие е пишеш син. Защото ако той не пишеше, или пък ако го нямаше въобще, нямаше как да се получи тази симбиоза, която в крайна сметка се случи. А иначе, аз доста често я разказвам в последните месеци тази история, но пак ще кажа, беше едно недоразумение помежду ни в онлайн чат в Месенджер. Когато се оказахме от дома офлайн, вече изкоментирахме кой какво всъщност е искал да каже. И тогава аз му казах: Саше, това е прекрасно начало на роман. Което всъщност е и началото на романа. Той се дърпаше в началото, а и аз не бях много сигурна на къде ще излязат нещата, защото едно е той пише разкази, едно е да пише разкази, съвсем друго е да се включи в един по-дълъг маратон, каквото е писане на роман. Да, така е. Трудно ли се пише всъщност в съавторство? Не мога да кажа, защото е първия ми случай и с него беше изключително лесно и много забавно от един момент нататък, защото ние оживявахме в разговорите си през деня нашите герои. Говорихме си то от името на единия, то от името на другия, рисувахме ги, смеехме се, разказвахме си, не, тук ще стане много тъпо, ако го направиме така. И всъщност си дадох сметка, че понякога е страшно хубаво да има с кого да разговаряш относно това какво искаш да напишеш, как искаш да го напишеш. Аз, слава Богу, имам един такъв коректив, който гледам обаче да не използвам много-много и това е редактора ми в SoftPress, Виктория Иванова. С нея се опитвам да й разказвам, виж тук, еди какво си, как ти изглежда, но пък ако винаги си разказваш нещата, съществува риска след това първите ти читатели, тези на които си разказал всичко, да не им е чак толкова забавно или интересно или вълнуващо, ако си разкажеш всичко. Така че в случая с факта, че моя съавтор си беше до мен, докато пишехме и с него можехме да обсъждаме всичко, без да нарушим тайната, изненадата на текста след това, беше страшно полезно. За какъв период от време я написахте? Ами онзи прословут чат беше през ноември 2018, книгата излезе в края на ноември 2019. Една година е нормално да мине от идеята за един ръкопис за роман до неговото издаване. Махаме 3 месеца технически, които са задължителни за едно бързо издателство като SoftPress, защото все пак има толкова много техническа работа, толкова много професионалисти трябва да си свършат тяхната работа.
и редактор, и коректор, и страньор, и художник на Корица, а пък екипа на това издателство е прекрасен. Така че има техническо време, но ние всъщност най-тежкото ни бързо или, как да кажа, плодотворно писане беше в рамките на 2 месеца по време на лятната ваканция. Юли и август. Какво е всъщност последното, което написа? Това? Или? Този роман? Роман, да. Което съм написала е това. Да. Да. Как съчетаваш писането на хайко и романите? Те си се съчетават от само себе си. Просто ако задачата в ума ми е хайко, се ражда хайко. Ако разсъждавам върху роман, се появява роман. Единственото по-изненадващо нещо е... Не, всъщност хайко е вид поезия. Поезията е изненадваща. Поезията идва тогава, когато не я очакваш. Мисля, че всеки, който е писал поезия, знае, че в един момент нещо почва да мърда някъде тук в слънчевия Сплит, втасва и избухне. Въпросът е, че примерно хайко трябва да се удържи в някаква форма, докато други видове поезия са доста по-спокойни. Но романа иска организация. Там, без съмнение, трябва друг подход. Имаш ли си специален ритуал за писане? Например, любимо място, време? Много бих искала да имам. Защото, ето, когато си говорим примерно за Хемингуей или за някой друг Стивен Кинг, всички те завещават тези ритуали. Стани в толкова, пък пиши до тогава, пък на един крак, пък не дишай, пък препрочитай, пък по една страница. Аз нямам такива ритуали. Пиша, когато имам време и когато имам какво да кажа, макар че веднага отварям скоба. Писането на роман изисква доста по-голяма дисциплина от просто чакам музата да влезе. Но действително, когато не съм ангажирана с някакъв по-обемен текст или когато не ме чака някакъв срок в други ден, защото аз пиша и научни публикации, тогава си позволявам удоволствието да си чакам вдъхновението. В другите случаи, просто ако трябва да пиша художествен текст, намирам паузата между някакви други занимания. Хубаво ми е да пиша нощем, защото тогава всичко около мен отихва, нощта съдържа в себе си някаква интимност, настройваме, вглъбяваме вътре в мен самата, а пък за да управляваш толкова много герой в главата си, някой път се иска тишина и спокойствие, за да ги чуеш. Иначе, обичам да пишеш чаша кафе и това е известно. Аз съм кафеман. Да, наистина е известно. Планираш ли нова книга скоро? Аз дори съм я започнала. И се надявам да излезе на добър път. Надявам се издателството, разбира се, да я хареса, защото това винаги за мен е една голяма въпросителна. Никога, или поне все още не страдам от самочувствието, че каквото напише, непременно ще кажат да и издаваме и така нататък. Но ето тук отварям скоба да се похваля, защото се чух съвсем наскоро с един от собствениците на издателството. 2 от романите, Балов Молен Руш и Виенски апартамент, имат нов тираж, така че ето тази... Това стоене вкъщи на хората очевидно е дало резултат. Книгите са свършили. Това така е прекрасно. Че... Да, така е. Би ли ни прочела нещо любимо твое за финал? Ами аз много се чудих какво да бъде. Дали да бъде от този ръкопис, който работя в момента, или от... Нещо наистина любимо, но все пак ще се спра на нещото любимо. Едно стихотворение, което избягвам да чета на глас, защото винаги много ме вълнува.
Но понеже времето е такова, тревата порасна и е време за косене, стихотворението се казва Закъснял косач. Като конски копита по залез изчаткаха дните ти, вече се взирам в звезди. Ти беше ли виждал жена да коси, татко? Ти беше ли виждал жена да коси? Беше дворът урасъл, пътека загадка по спомен напипвах, жужаха оси. Беше къща, не беше дом без теб, татко. Какъв дом е, щом няма кой да коси? Косата открих, с чер рок ръкохватка. Разбрах, че щом удреш и теб те боли. Наклепах я. После с бруст галих я, татко. Тъй кротко, без болка, косата коси. И удрех, и галих. Бе горчиво и сладко. Тъй се става умъж. А пък аз съм жена. Ти беше ли виждал жена да коси, татко? Мълчеше тревата. Мълчеше светът. Откос след откос, сбурени в схватка, повалях живот. И живот възвести дворът спретнат. Усмихна се дворът ни, татко. А и той не бе виждал жена да коси. Приседнах по залез. Направих салата и сипнах ракия. За Бог да прости. Ти беше ли виждал жена да мълчи, татко? Ти беше ли виждал жена да мълчи? Прекрасно. Благодаря ти. И аз благодаря. Надявам се, когато излезе следващата книга, да имаме възможност да се срещнем на живо тук във Враца. Ще ни бъде изключително приятно. С удоволствие ще дойда. Нека книгата да излезе. Нека нещата поутихнат малко в страната. С удоволствие ще дойда. Аз харесвам Враца много. Много се радвам. И така, приятели, това беше последната ни среща. И за мен е така изключително приятно удоволствие да прехвърлим микрофона на нашите партньори от Ащчета за финални думички. Благодаря ти много, Силвия. Благодаря ти, Радост. А сега се включвам на финала на нашата кампания Вкъщи сами чета и съм изключително радостна, че тя приключва именно с тази среща и това трогателно стихотворение, което Радост прочете. За щастие, равносметката на тези два месеца е прекрасна и тъй като имахме много партньори в кампанията ни, мисля, че е редно да споделим и какво всъщност направихме от 16 март до сега. Кампанията ни започна логично с промяна на нашия облик. Нямаше как да не сменим профилната си снимка с една рамка, която носи името на нашата кампания Вкъщи сами чета. На Стояна Танасов и Контур Креатив за нея. Благодарим на всички хора, които решиха, че си струва да подкрепят само кампанията и цялостното послание на това да бъдем предпазливи, да бъдем отговорни и също така да правим нещо смислено, докато пазим повече домовете си, а именно да четем. По време на кампанията през целия април направихме едно 30-дневно книжно предизвикателство с сайта Читател. Цялата кампания беше премина под знака на колаборирането, за което съм изключително щастлива. И тази кампания всъщност показва, че заедно постигаме страхотни резултати и това книжно предизвикателство се възроди от години назад, когато за първи път беше дадена идеята. Всеки ден споделяхме по един книжен въпрос, на който всички последователи на Ащчета и на сайта Читател се включиха. Получавахме толкова трогателни съобщения, като например една дама ни писа лично съобщение, че
всеки ден чака следващия въпрос, защото така денят ти тръгва по-добре. А какво по-хубаво от това да получаваме такава позитивна обратна връзка. Другото, което решихме да направим по време на кампанията е да пускаме по-интензивно откъси от издателства, които искат да споделяме техни частици от техни книги, били те нови или по-стари. И днес, докато броях колко откъса сме пуснали, разбрах, че от 16 марта до сега те са 99. Стотния не успяхме да го пуснем, но утре го очаквайте със сигурност. Той е вече подготвен в системата ни. Също така бяхме до издателството в този труден момент, като им подарихме банерни импресии на сайта ни. Радваме се, че много от издателството да се включиха и решиха и тяхно лого да стои на сайта Ащета. Благодарим за това. Оставих за накрая се онлайн това беше най-емоционалната част от кампанията ни. Тя се осъществи и благодарение на Регионална библиотека Христо Ботев в Враца и тази онлайн среща, която току-що гледахте, беше деветата от кампанията. Съвременните български автори намериха своето място в тези срещи. Направихме също и една онлайн среща, свързана с медийната грамотност, която беше част от нашата кампания. И като казах медийна грамотност, искам да ви поканя утре от 16 часа на страницата, на Facebook страницата на читалището, където заедно с Милена Ташева ще разговаряме с модератора Милена Златарова за това какво представлява проект 48, защо искаме да повдигнем темата за медийната грамотност на преден план и по този начин ще прелеем от една кампания в друга, всяка от които е изключително важна. Също така ви каним и на книжния ни базар с кауза, който ще се проведе на 23 май от 2 до 6 часа след обед отново в читалището в София. Този базар ще подкрепи проект 48 в рамките издаване проведем срещи за медийна грамотност с ученици и възрастни. Благодаря ви от все сърце на всички, които участваха в кампанията. Желая ви прекрасно лято и очаквайте новите ни проекти. До скоро!